Немили недраги, първа глава. В този урок ще разгледаме първа глава от повестта Немили недраги от Иван Вазов. Ще научим къде се развива действието, кои са героите на тази глава и какъв е накратко сюжетът. Ще обърнем внимание и на най-важните идеи, които авторът иска да ни покаже. Място на действието. Действието започва в град Браила, който се намира в Румъния. Това е град, където много българи са емигрирали след освобождението, тъй като не могат да живеят спокойно в родината. Там се събират хора от различни краища на България, които са участвали в борбата за свобода или са били принудени да напуснат страната. Животът им в Браила е тежък, те живеят в малки къщи или в наемни стаи, рядко имат достатъчно храна и често са принудени да крадат, за да оцелеят. Обществото ги смята за утайка, никой не ги иска, защото са бедни и нямат никакви ресурси. Но те са там не просто да оцелеят, а да се подготвят за революционна борба. Вътрешно те са будни и с надежда за бъдещи дела. Авторът описва улиците, кафенетата и обстановката, за да покаже, че това е свят, в който хората са изоставени и никой не им дава подкрепа. Виждаме контраста между суровия външен свят и техния вътрешен стремеж към свобода. Мястото на действието показва както бедността, така и човешките взаимоотношения между емигрантите. Има приятелство, съпричастност, но и отчуждение от обществото. Авторът обръща внимание на дребните детайли, студените стаи, скромните им трапези, липсата на топлина и удобство. Всичко това подготвя към разбиране на тези герои и тяхната съдба. Герои. Главните герои на първа глава в повестта Немили недраги са трима човека, които ни въвеждат в живота на българските емигранти. Бръчков е най-младият хъш в повестта Немили недраги от Иван Вазов. Той олицетворява невинността, ентусиазма и поетичния дух на хъшовете. Той е 20 годишен младеж, който иска да се посвети на освободителното дело, преминавайки от идеализъм към истинско патриотично саможертвено поведение. Той остава до смъртта на Странджата. Прототипът на Иван Вазов е наблюдателен и разсъдлив. Бръчков мечтае да бъде герой, но никога не е участвал във война и така той постига мечтата си да бъде сред хъшовете и да участва в техния живот. Македонски е другия хъш, който е част от групата. Той е представен като трагичен образ на изгонен български патриот, съчетаващ крайна физическа немощ, туберкулоза, с несломим дух и любов към родината. Той е символ на саможертвата, бедността и идеализма на хъшовете, изпъкващ със своята честност, достоинство и мъченическа смърт в името на свободата. Преживява лишения, но показва храброст и умение да оцелява в трудни условия. Близък е с Бръчков и обсъжда с него плановете за борба. Странджата, подобно на другите хъшове, е принуден да напусне родината и да води жалко съществуване, лишено от материална сигурност и човешко достоинство. Неговото минало е свързано с борбите за свобода и за това говори гръмкият надпис «Народна кръчма на знаменосеца».
Образът му допълва картината на групата и подчертава контраста между тежкия живот и вътрешния дух на хъшовете. Всички герои живеят в Браила, никой не ги иска и обществото ги смята за немили, недраги. Но те не са просто утайка, всъщност са революционери, които поддържат идеята за свобода и борба. Дори понякога Вазов не скрива, че им се налага да откраднат, за да си купят хляб. Авторът описва характерите им с подробности. Бръчков е замислен и наблюдателен, Македонски е смел и решителен, а Странджата показва ежедневната борба за оцеляване. Накратко за първа глава. Сюжет. Сюжетът на първа глава се развива около живота на българските емигранти в Браила. Главата показва как героите се събират на различни места, кафенета, къщи, улици, за да обсъждат своето положение и бъдещи планове. Те живеят в бедност, често нямат какво да ядат и са принудени да крадат, за да оцеляват. Въпреки тежкия живот, героите поддържат духа си, подкрепят се взаимно и планират бъдещи революционни действия. Главата представя ежедневната им борба с студ, глад, лишения и контраста между външния свят, който ги отхвърля, и вътрешната им решителност. Първа глава показва основното. Къде са, как живеят и защо са немили, недраги. Всеки елемент от сюжета, събирането им, разговорите за бъдещите действия и описанието на обстановката дава яснота защо творбата носи това заглавие. Авторът цели учениците да разберат условията на живот, характера на героите и тежестта на емиграцията. Всичко накратко и ясно, без да оставя място за догадки. Причина за заглавието. Повестта се нарича Немили, недраги, защото героите са изоставени и нежелани в чуждата страна. Никой не ги иска, обществото ги смята за утайка, те са бедни и понякога крадат, за да оцелеят. Това е причината авторът да даде такова заглавие. Обобщение на наученото до тук. В първа глава научихме къде се развива действието в Браила, Румъния, кои са главните герои Бръчков, прототип на Вазов, Македонски и Странджата. Какви са условията им на живот? Бедност, лишения, необходимост от кражби, за да оцелеят, но с революционна цел. Защо творбата се нарича Немили, недраги? Защото са нежелани в обществото и обществото ги смятат за утайка. Какво да запомним за първа глава от Немили, недраги? Трагичен портрет. Първа глава задава тона на повестта, представяйки героите в окаяно състояние, пожълтели и изпити, но с буден дух. Второ, символиката на кръчмата. Кръчмата на Странджата е малка България, единствено убежище, където миналото, битките дават смисъл на настоящето. Трето, опозиция. Глава първа изгражда силен контраст между физическата слабост, мизерията и духовната сила на борците. Роля. Тя действа като емоционално въведение, което въвлича читателя в нерадостната съдба на изгнаниците. Вие бяхте с Academy My School. С вас беше Мариана Златкова, създател на проекта Уверени родители.
Повече ресурси за осъзнато и уверено възпитание ще откриете на нашия сайт. Заповядайте на academymyschool.eu.